Нищо аз няма диви. Имаш ли бе, Криси? Не. Защо ти забива? Някой път прави така за една игра. Трябва да ми го Добре. Първо, второ, трето. Явно е трето. стигнах при звъничка. Браво. Не. Тук ли? Да. Давай, готов си. На мен ми забива малко. Не, аз говоря, че много бавно ми зарежда. Аз имам червен байк с червени джанти, много ясно. И червен герой. Аз отклоних се от пътя. Леко. Дай газ. Не. Аз отивам за хеликоптер. Браво. Звъня съм на хеликоптера с картехницата и ракета. Браво. Давай по този път се мина. Това ни качих с хеликоптер. Браво. Ето го и финиш лайна. Финиш лайн, бичес. Имам за следващата земя да си я взема. Обаче аз ще играя. Не, всъщност нямам. Ще събирам още. Това гледаш бенуце. Я пее. Да. Браво. Така, продължаваме, хора. Не работи без... Забравих да кажа, аз съм Иван Боринов, тук с мен е Криси и днес виждате играем на една игра с байкове. Криси играе на GTA San Andreas. И продължаваме. Аре бе, твой хеликоптер не може да излети 100 часа, нали? Аре, и след 100 години излетя този хеликоптер. Пада. Картехница. Браво, как умрях. Гадно. Прелетях всичко. Аз съм Господ Бог. Здравейте на колесите. Аз съм Господ Бог, прелетях всичко. Чекпоинт. Дървета. Забих се. Леко. Полиция ли те гони? Леко. Дядо с тука май нещо. До утре ще го минавам това. Не. Супер. Спях най-после. Давай. Леко. Нуце, ти снимаш ли ме? Я да видя, аз не ме снимаш. Ти ме снимаш, да? Значи купувам си това за 2000. Явно ще трябва още една игра да изиграем на това. Давай, Ай, леко.
Не мога. Ах, зарежда много бавно. Ужас. Хайде. Хайде да ниво зареждай. Най-после след 100 години ми зареди. Още сок искате ли? Не, за сега не. Опа! Уи, Луце. Отивам при полицията да ме види какво. Какво правиш? Ма глупости ли правиш? Сок искаш ли, жена? Не иска. Уи! И право в финиша. Хайде да, как да го купя? Купи се. Хайде, купи се. С интернет ли се купува това? Купих го. Разгеле. Купих го. Yes. Да. Старт. Се преплувам океана. Браво. При мен вали. Това е много. Ай. Рестарт. Аз умрях. И аз. Ай. О, забих си. Вани, А? аз мисля да се изтъглам. Само умирам. Ай. Копър дялки, Кьоко. Вани, А? аз имам една игра за зомбита. Знам я. Ай, кажи. Она де ти си една жена и гърмиш по зомбитата. Не. Не, она е дето там, дето беше убило едно зомби, дето влезе през вратата, нали? Не. Не знам тогава. Една така игра бе. Нали за нея ти говори? Аз съм от много трудно ниво човек. Не ти го минали? Хора, до тук ще приключим с този клип, ако е така. Ако ви е харесал, дано да е така. И бай-бай!